военната ни авиация. Това ще бъде фокус на разговора ни в следващите минути. В студиото вече е генерал Саби Събев от Съюза на офицерите от резерва Атлантик. Добро утро, здравейте. Добро утро. Генерал Събев, сега знаем всички за последната ситуация. Военните ни пилоти от граф Игнатиево отказаха да летят на практика. Дадаха си свои основания. Да започнем така. Задълбочават ли се проблемите в военновъздушните ни сили? Проблемите в военновъздушните сили вече ги съпровождат близо 15-20 години. Тоест, тия претенции, които имат летците в момента, за недостатъчен брой изправна летателна техника, за да могат да провеждат така регулярна летателна подготовка, не са от вчера, не са и от миналата година. Както казах, те са от преди 10-15 години. И очевидно е, че вече те започват да чувстват неувереност, несигурност. И има закон в авиацията. Не излитай, ако не си напълно уверен и сигурен, че ще изпълниш летателната задача и ще каснеш нормално. Така че имало и до сега така случаи, когато отделни авиатори, примерно, не се чувстват разположени или имат съмнения, неуверени са, никой не може да ги излъжи да летат. На случай бяха всички, т.е. това е някакъв знак, отправят някакво предупреждение. Но това е прецедент. Не е имало до сега случай в нашата военна авиация така да се провали летателен ден, поради това, че летците всички, които са планирани за този ден, се чувстват неуверени да изпълнят планираните им летателни упражнения. Допускам, че може би има елемент на солидарност от част от тях, но това е много сериозен знак, бих казал червена лампа, че не може да се продължава повече така и че правителството, Министерството на отбрана трябва да вземе всички мерки, а реално и те вече са ги набелязали и са ги взели, но осигурят по-голям брой изправни изтребители. Политиците обаче съзряха и някакъв опит за натиск в тази посока. Да, това възникна съмнение и самия министър на отбраната така го сподели. Не трябва да има политически заигравания с този сериозен проблем в никакъв случай, защото за да бъдат уверени нашите авиатори и че ще изпълняват мисиите и задачи, които са поставени, те трябва да добре подготвени. Т.е. да бъдат осигурени на всичко необходимо. Достатъчен брой изправни самолети, достатъчно така гориво, за да могат да проведат регулярна дейност. Значи какво става? Ако стандарта в НАТО примерно е 180 часа в годината да бъдат във въздуха, което означава 15 часа месечно, нашите летци летят 4-5 пъти по-малко. Те са далеч под санитарния минимум, който така е общо прият за държавите от НАТО, някъде 80 часа. Никой Тоест, не се качва, никой не се. Те имат някъде в месеца 3 до 4 часа. Максимум 5 часа. В сравнение с натовските летци, вие правите каква е разликата. Така че действително трябва да се вземат мерки, да бъдат те така и мотивирани, да се чувстват подготвени, защото летателният труд трябва да обясним на нашите зрители. Не е никак лесен. Той не може да се сравни с някой друг. Когато и се отлепиш от земята и попаднеш в триизмерното пространство, действат съвсем други така влияния, включително на психиката на човека. Така че трябва да бъдат напълно уверени, подготвени, здрави, за да могат да изпълнят и достатъчен брой задачи. Значи ако в седмицата, примерно, както казах, един авиатор на запад лети 4 до 5 часа, нашите летци понякога не достигат и час. 30-40 минути, което е крайно достатъчно. А в авиацията има различни видови подготовки, които трябва да ги минеш от едно, две до края. И когато прекъсваш, трябва да ги възстановяваш отново. Така че са попаднали в един така омагиосен кръг, който крайна сметка трябва да се излезе от него. Не може да се продължава, защото вече това създава неприемлив риск за живота на самите летци и за самата авиационна техника, която никак не е. Техниката ли ни е основният проблем, защото виждаме, че проблем с консумативите също има. Да. Консумативите пак са свързани с техниката. Така че основният проблем действително е техниката, консумативите и наличието на достатъчно количество гориво. Това е така предпоставките, които трябва така да се осигурят, за да могат летците да провеждат тази системна регулярна дейност. Има си много строги правила в авиацията.
И когато те се нарушат или системно се нарушават с години, вече става много опасно и сами разбирате, поставете се на място на един летец, да отиват и не сте сигурен, ако излети, дали ще успеете да каснете. Дали ще изпълните всички елементи на упражненията във въздуха. Някои от тях са свързани с доста сериозно натоварване на самия организъм на летците. Така че аз мисля, че са в правото си, когато не се чувстват уверени, напълно подготвени, да не летят. Това е тяхно право, това е закон в авиацията. Добре, а сега тази конкретна ситуация, която се получи в граф Игнатиево, има ли връзка конкретна с тези двигатели, които ги получихме ремонтирани, които обаче не могат да бъдат прикачени към самолетите заради липсваща необходима документация, или пък по-скоро заради процедурите около изтребителите или всичко накуп? Аз считам, че в двете неща има връзка, защото ако двигателите бяха пристигнали с цялата надлежна документация по тях, както се изиска по договора, сключен с РСК МиГ, до сега двигателите ще бъдат монтирани на самолети. И примерно в граф Игнатиево ще има 10 или 11 изправни изтребители, което е достатъчно така да се води по-регулярна летателна дейност. Очевидно е, че РСК МиГ не изпълни напълно договорите, очаква се си отговора за тия ремонтирани двигатели, дали оригиналните документи отговарят на копията, които са изправени. Дали... Тоест по договор ние трябваше да ги получим с оригинални документи. Дали Чернишевските заводи са част от РСК МиГ или не, които са извършили ремонта и откъдето са предоставени двигателите. Ако не се лъжа, заместник министър на отбраната каза, че са. Те са, достигна информация, но трябва да има пълна гаранция, че копията, които са изпратени документи, отговарят с оригиналните. А по договор се изискват оригиналните документи, да се види той е двигател, къде е летял, колко време е налетял, какъв остатен ресурс има след ремонта, дали ремонт е извършен скоро, защото ако бъде извършен капитален ремонт на един двигател и той стои 6 месеца на склад, трябва отново да се провери преди да се използва. Така че трябва да се отстранят тия неща. Това недоглеждане ли е с документите? Ами, ще ми се разчитам, че е недоглеждане. РСК МиГ като компания, която има много така дълъг опит в това нещо, просто недоумявам. Как могат да направят такъв пропуск и да не изпълнят изискванията на договора, което означава некоректност от тяхна страна. Защото се казва, че това е незначителен проблем, обаче незначителен, колко да незначителен, не можем да го изгубим. Не е толкова незначителен. Вижте какво, когато самолет излита и се декова, той трябва да бъде много прецизно проверен. Техника не разписва, че самолетът е горен, докато не е напълно сигурен, че всичко по системите на самолета, по двигателя и така нататък, всичко е наред. Не може да си заложи никакъв случай. Главата в турбата, човешки живот все пак е заложен. Но колкото и до новите изтребители, да, вие сте прав, сигурно и това има отношение, оказва влияние на авиатори, защото дълго време се проточи този проект за закупуване на нови изтребители, той е близо 10 години и станахме малко христоматиен пример в рамките на Алианса, колко дълго време ние не можем да вземем решение да стартираме реално, да сключим договор и да почнем доставката на изтребители, защото новите изтребители, които ще бъдат докарани, те ще имат много по-голям така между ремонтен ресурс, ще могат да се използват по-интензивно, ще осигурят повече летателни часове на самите авиатори и дават някаква перспектива. Една от мотивацията на авиаторите да стоят в ВВС и да летят е също така е добрата така перспектива кадрова за развитието им като летци и така нататък. Да, министъра вече очаква в началото на следващия месец нови предложения, за да се задвижи по-нататък процедурата. Там ще мине ли вече всичко гладко, след като се изчистиха като че ли някои противоречия? Всъщност, доколко са се изчистили, то ще се разбере пак, нали? Ами аз считам, че след като се вземе новото решение на Народното събрание, трябва бързо да се стартира, да се съберат оферти, защото то отново тръгва, рестартира проекта от събирането на допълнителни оферти. Тия, които вече са дали, могат да ги потвърдят, може да ги подобрят. Това всичко зависи от компаниите, но трябва без забавяне да се направи така оценка щателна и да се предложи на правителството, примерно конкретен изтребител, който отговаря на всички и технически, и оперативни изисквания. Народното събрание да вземе решение да почнат преговори. Този процес не би следвало да се забавя по-късно от средата на следващата година. Тоест от тогава да е финализирана процедурата и да се премине към доставката на изтребителите. Разбира се.
Предполагам, че сега ще има вече и нови оферти, свързани с чисто новия F-16, защото на там тръгна разговора. Да, очаквам да има и нови, може би да има и нови от другите, Еврофайтер, примерно, или пък Рафал, или пък F-18 и така нататък. Да, всичко зависи вече от компаниите. В финансовата рамка, която определи окончателно Народното събрание, по всяко вероятно тя ще бъде също така около 1,5 милиарда за първия транш на самолетите, да се започне да се приключва. Крайно време, просто... А само още един въпрос. Да. Не изчистихме около въпросните двигатели ремонтирани. Има ли риск в крайна сметка да се окаже, че пък тези 70 милиона, които ги давахме за ремонт, може да са напразно или чак до там да се стигне не допускате? Не очаквам това. Мисля, че в интерес на РСК МиГ проблема бързо да се изчисти. Ако действително претендират да осигуряват поддръжката на МиГ-29, докато бъдат закупени нови изтребители, това е в интерес бързо да приключат и да уверят, че действително ремонти са извършени съгласно процедурите, правилата и че документите са напълно така истински и може да се използват двигателите. Двигателите не е проблем да се монтират в рамките на 2 дни, да се извърши така изпитание, изпитателен полет и самолетът да устроя. Добре, остават ни още буквално минута-две до края на разговора. Да ви попитам, какво мислите сега 8 страни от Европейския съюз, включително Великобритания, имат особено мнение, продължават да имат особено мнение спрямо Русия, разбира се, подозират сериозна намеса и чрез медии медии за влияние. Всъщност Западните Балкани, това са Хърватия, Чехия, Литва, Латвия, Полша, Румъния, Швеция, също и Великобритания. Между другото, Великобритания напоследък доста поглежда към Западните Балкани, въпреки че си гласуваха за Брекзит. Та, в крайна сметка, какво мислите става тук? Ами тикат разследвания. Очевидно има сериозни така основания и съмнения, че Русия чрез така киберспособи се опитва да влияе на общественото мнение. Включително изборите. Аз се очудвам, че нашата страна не е сред тая група страни, които са предприели така инициатива и настоят Европейския съюз да вземе така по-сериозни мерки за разкриване и пресичане на такава дейност. Така че това е негатив за Русия, че толкова страни изпитват съмнение, че тя има намеса в обществените им дейности и би трябвало така да се опита да ги разсея, ако действително няма такива. В Черно море какво ще става? Там ще има ли увеличаване на натовското присъствие? И имам предвид така нашия дял от Черно море, защото това е доста щихотлив, се оказва чисто политически въпрос. Обаче НАТО си имат своите съмнения, подозрения. Черно море, НАТО взе решение, ще се увеличи така честотата на посещение на натовски кораби в пристанищата на България, Румъния, а сигурно и Украина като партньорска държава. По всяка вредност и до Грузия. Така че аз не виждам това какво плаши Русия. Другия въпрос, че Русия продължава с нарастването на военния си потенциал в Черно море, което очевидно става вече доста неприемливо, не само за държавата от региона, а и за НАТО като отбранителна организация. Добре, благодаря ви за гостуването и този анализ, който направихте за Европа сутрин на генерал Саби Събев. След малко ние ще продължим и с другите теми. Преди това обаче трябва да си получите новините и Камелия Стоянова има готовност за това. Камелия. Облачно и дъждовно време ни очаква и днес, Митко. В контекста на това от кмета на Бургас ще разберем и повече за това къде в общината има проблеми заради обилните дъждове, тъй като тази сутрин там беше обявено частично бедствено положение. Премиерът на Република Корея Ли Нак Йон е на официална визита у нас. В България са и трима еврокомисари, които ще вземат участие в публични дискусии с гражданите. Една от темите е свързана с предстоящото българско председателство на Съвета на Европейския съюз следващата година. Тези и още теми след малко в новините. Добре, очакваме подробностите, а пък тук след новините на официална визита в студиото ни ще бъде Мика Зайкова. По икономическите въпроси ще коментираме, а сега ето ви няколко спортни теми.